Коледа е възможност C-Point. Направи своя коледен подарък или към твой близък на някои от продуктите, предлагани от нас. Велосипедите ADO с намаление в цената до 450 лева или някои от тротинетките, предлагани от нас CABO с намаление цената до 600 лева. Пример, модел Mantis 10 800 вата с намаление в цената 200 лева, Mantis 2 по 800 вата, 2 по 1000 и топ модел от серията Mantis, Mantis King GT с намаление в цената от 300 лева. Да се обърнем и към оффроуд сегмента, серията Wolf с намаление в цената на моделите Wolf X, Wolf 11 Plus, Wolf 11 Pro и най-мощния от серията на CABO, Wolf King GTR с намаление в цените от 300 до 600 лева. 600 лева имаме в момента намаление на приордер за топ модела Wolf 11 King GTR. Направи своята коледа незабравима, направи своя подарък. От T-Point искаме да ви пожелаем светли и топли празници с вашите близки и с вашите приятели и нека ви се сбъднат най-големите мечти и желания, които имате. Весели празници от нас, бъдете живи и здрави!